след изключителна работа на хората от екипа за преговори, след всичко това, което през последните дни направих, разбира се, благодарността, която винаги съм изказвал към Урсула фон дер Лайен, Шарл Мишел, но в случая и на председателя в момента на Европейския съвет Антонио Кошта. Благодаря, Антонио. Снощи няколко пъти говорихме, заедно споделихме радостната вест. Но тя е радостна за цяла Европа, защото тя показва солидарност. Тя показва, че държавите членки могат да се отказват в една или друга полза на една или друга държава, за да има солидарност. И всички юни месец заминаме 55% от вакцинация.